Господин Христов, кога започвате подготовка? Какви са ви новите футболисти? Имате ли планирани контроли? Добър ден първо. Започваме подготовка на 4 юли. Планували са 5 контролни мача с Черноморе, срещу Черноморе 2, Черноморец, Бургас, Несебър, Устрем, Дончево и отново срещу Черноморе 2. Ще тренираме изцяло на нашата база, която е в близост до Балчик на Оброчище, защото основният терен в момента се подобрява тревната настилка. Ще изкараме подготовката, може би, в Оброчище. И това е общо взето. Всичко сме запланували как трябва да се случи. Надявам се да направим една хубава подготовка, да няма контузии, да влезем добре в шампионат. Селекция, нови футболисти, напуснали? Напуснали има с едно момче Ангел Ангелов, което отиде в Черноморе Варна. Така развиса много добре, старши тренер Черноморе Варна го взима в отбора. Радваме се за него, нашата едната ли цел е това, нали, по-млади момчета, които успеем да развием, да се качват на по-горно ниво, пък ние вземем други да развием. Като цяло напуснал е само той, други напуснали няма да има. Работим по селекцията, имаме така, ще привлечем със сигурност. Имахме чужденец, който ще се завърни, ще дойде още един. Под въпрос е и бразилец, който трябва да видя какво се случва, това е точно ситуацията. От юношите на Черноморен Варна взимаме Теодор Топев и Алекс Наков от отбора на Волшуме. Затова като сигурни хора, като изключим, нали, бразилеца, да видим каква му е ситуацията, са новите хора. Изчакваме пак, може би, за централен защитник, но това вече е малко под въпрос ситуацията, защото момчета и да не казвам имена, в момента се готви с отбор от тази група. А какви са ви очакванията за новия сезон? Очакванията са да се подобре, защото аз последните реално 6 кръга борих отбора от северо-източната В група. Направихме доста добри неща, но има още на къде да се подобряваме. Очакванията му като косирането върви с подобряването. Всеки матч играем, да се надиграваме, да растем нагоре в футбол, но като постигнем всичко това, те естествено ще дойдат и резултатите. Аз съм оптимист. Хубави момчета има в отбора, с тези новите момчета, които ще дойдат, защото ние имахме голям проблем, тези кръгови, които визирам. Бяхме с 12 човека, от които така доста и юноши, местни момчета. И така с новите хора мисля, че се повиши конкуренцията и станат по-добре неща. Лично ти виждаш, как виждаш нивото на Северо-Източната трета лига? Приятно съм изненадан. Аз преди две години, мисля, че ако не се бъркам, ворих отбора на Суворово и то доста време с колега бяхме в тандем там, 4 години. Мисля, че се е подобрил нивото на доста отбори. Визирам Черноловец, по-полу септември период, да ни стърва някой, да не ги изрежда всичките. Но определено се е подобрил и нивото на някои отбори и реално и мачовете протичат по по-нормален начин, което, нали, трябва да стремим изобщо българския футбол. Така в по-високо темпо да кажа и да не влизам в други подробности. Мисля, че нивото е с влизането и на Дунав Русе 2, на Черноморе 2, Спартак 2 вече имат отбор, мисля, че Лудогорец там също. Мисля, че ще е добро нивото. Имате ли някаква конкретна цел за класиране? Не, целите си ги поставяме сами. Говорил съм с ръководството, в лицето на президента и на кмета на отбора, още като дали се взех да помага в клуба. Целите, естествено, ще искаме да станем първи, но нямаме ставена конкретна цел да сме на първо място и да им влизане в две група, определено казвам. Но вътрешно няма как да стартираме шампионат, без да се борим за най-високото стъпало. Това е нормално и за мен, и за учета, които се събрани там. Така че, пак ви казвам, се подобряваме да играем всеки матч за победа. Като се го постигнем, ще станем първи, ще мисля вече на тази какво се случи. Но нямаме конкретна цел, определено. Ами добре, тогава успех. Благодаря ви.